Здравейте! Вие сте отново с подкаста на Volleyball Explained Първо темпо. Днешният ни гост е един от най-големите волейболни таланти на България. През изминалата година с националния ни отбор до 17 години той стана вице-европейски шампион и балкански шампион, а няколко месеца по-късно с националния отбор до 19 години стигна и четвъртфинал на световното първенство в Тунис. Дами и господа, Георги Татаров. Здравей! На първо място искам да ти благодаря, че прие поканата да участваш в нашия подкаст Първо темпо и да ти благодаря и за това, че миналата година успяхте с националния отбор до 17 години, а след това и с националния отбор до 19 години да ни доставите такова голямо удоволствие чрез представянето си съответно на европейското и на световното първенство. Първият въпрос е: от колко годишен започна да играеш волейбол? Защо избра волейбола? Имаш ли някакъв друг вариант като спорт пред теб тогава? Първо и аз ти благодаря за поканата. Почнах с волейбола на 11 годишна възраст. Преди това ходех да тренирам футбол, както повечето малки деца първо играят футбол, нали? И понеже бях висок за възрастта си, и баща ми веднъж ме попита дали искам да пробвам примерно баскетбол и волейбол. И се опитах с волейбола. Първите 2 години мога да кажа, че бяха просто за занимание, да има какво да правя. Но после наистина ми хареса спорта и започнах вече да се представям като волейболист и от такава всичко е сериал. Ти си от Кърджали. Всъщност кога дойде в София, играеш в момента в футболна ССК? В София дойдох 2018 година за новия сезон вече. И от тогава съм тук вече. Вече 2 сезона минаха. Ще почва трети. И съм доволен. В ЦСК играеш основно като посрещач, а в националния отбор до 17 години миналата година игра като диагонал. На кой пост се чувстваш по-добре и защо? Значи, аз първо трябва да изпълнявам това, което ми кажат треньорите и няма значение първо на каква позиция игра, но за мен аз изпитвам по-голямо удоволствие от играта като посрещач. Но разбира се и като диагонал също изпитвам, просто посрещач ми харесва повече. А има ли някаква конкретна причина, дори техническа, тактическа, тъй като по някакъв начин има състезатели, на които посрещането им помагат, да кажем, от гледна точка на концентрация? Да, разбира се, защото щом треньора в национала е решил да играе диагонал, значи той е видял, може би, че съм слаб в някой елемент, по-добър в друг и може би, че се справям по-добре като диагонал, разбира се, да върша полезна работа. И това си е тяхно решение. Защо смяташ, че сякаш в юношеските ни отбори като цяло, включително националните, има известен дефицит на диагонали? Ти трябва да играеш като диагонал, въпреки че в клубния си отбор играеш като посрещач. Същото е при Денис Карягин. В Левски Самуил Вълчинов, който също е посрещач, много често играе като диагонал. Дали се набляга в момента в юношеските ни формации повече на посрещането или има някаква друга причина за това? Да, според мен в българските клубове абсолютно всички играчи първо треньорите се опитват да ги научат, примерно, да видят дали ще се справят с посрещането. Не, например, веднага да почнат да играят, примерно, център или диагонал. И не знам, може би в по-късен етап вече се получава някой да играе диагонал, вече наистина и за клубно, и за национално. Нека да преминем към изживяванията от миналото лято. Очакваше ли да спечелите медал от европейското и каква беше рецептата за успех? Смятам, че се подготвихме доста добре, за да не кажа и наистина много добре се подготвихме за Балканядата първо и след това за европейското, както технически, така и физически. И може би физически се подготвихме по-добре, защото имахме горе-долу 10 мача, ако не и повече, почти един след друг и така
подготвихме добре, нали, физически, издържахме на тези мачове и вече като дойдоха мачовете, направихме треньора и статистика, направиха добра тактическа работа свършиха. И наистина очаквах да влезем първо в четвърката, го очаквах дори да не кажа, бях сигурен за европейското, че ще влезем в четвърката. Това, че си се класирахме на финала, още по-добре. Какви са впечатленията ти от връстниците в останалите отбори? Вие победихте Полша на полуфинала на Европейското в 17 години, те са световен шампион при мъжете. Победихте на осмина финала на световното до 19 години отбора на Бразилия, който е олимпийски шампион при мъжете. Къде сме по-напред от тях в вашата възрастова група, къде изоставаме и какви са въобще впечатленията ти в този процес? Първо, за полуфинала с Полша. Полша наистина бяха добър отбор и играха подредено, но може би ние се бяхме подготвили по-добре, дали имахме повече късмет, дали ни е било ден. И смятам, че ги надвихме по-лесно от очакваното. Можеше да стане по-трудно. А за бразилците, аз не съм очаквал. Ние излезахме на матча, да играем. Не сме си мислили, примерно, че... Разбира се, че си мислихме, че ще победим, но някакси не бяхме толкова сигурни. Но като почна матча, видяхме, че повечето неща са в наша полза. Те явно ни бяха подценили, не знам. И така се получи, че първия гейм го взехме, след това, нали, стана 2-2 и тайбрейка наистина го почнахме блестящо. Блестящо го почнахме, резултатът беше 8-1 и вече бяхме сигурни, че ще ни победим. А с какво смяташ, че ни превъзхождаше Франция на финала в зала Христо Ботев миналата година на Европейското до 17 години и кои от френските играчи би могло да отличиш, например, там като посрещач играе сина на едно от най-големите либера на Франция за всички времена, Юбер Рено? Ами Франция, каквото и да се говори, играха много добър волейбол за възрастта си. Бяха по-добре подготвени от нас, технически бяха по-добре. А кой да отлича? Може би най-много бих отличил разпределителен, който беше много добър. Беше, може би, с крачка над останалите разпределители. И също този сина на либерото игра много добре, много коварна лява ръка за четвърка. Но общо взето целият им отбор играеше добре подредено и ни биха като отбор главно. Аз, ако се спомням добре, разпределителен беше много силен сервис, мъжки сервис. Да. На първия ни матч, който беше още в групата срещу Франция, ни направи, може би, 10 аса. Нещо от сорта. Беше наистина много хубав сервис. Което е голяма рядкост. Да. А на четвърт финала на световното до 19 години, преди това, между другото, да те попитам, очакваш ли всъщност да те повикат в националния отбор до 19, тъй като ти към този момент беше едва на 16 години? Още на лагера ни с по-малкия национал. Той тренера Мартин Стоев ме извика с още момче, с Владо Гърков. И ни каза дали имаме желание, ние самите дали имаме желание да отидем и да играем, нали, за по-големия национал, защото явно се поради интерес. Впоследствие извикаха и още едно момче след Балканията разпределител. И... Боби Николов, който днес има рожден ден. Честит рожден ден на Боби. И ние отидохме, нали, вече там с национал. Аз преди да не съберат още с малкия национал, не съм очаквал, нали, че ще ме викнат с по-големия, но това е плюс за мен. А какво смяташ, че ни достигна на четвърт финала срещу Аржентина? Този матч, между другото, не знам дали знаеш, в България го гледахме на един линк, който явно се предаваше от статистика на Аржентина, понеже през цялото време само се чуваше една аржентинска госпожа, която за жалост не успяхме накрая да смълчи. Ами, аз смятам, че срещу аржентинците играхме наистина равностойно, но може би те имаха повече късмет този ден, защото абсолютно всички геймове бяха оспорвани, дори и тайбрек, който завърши 15 на 13. Явно късмета им е помогнал. За съжаление. Кои аспекти в играта смяташ, че са ти най-силни и къде смяташ, че трябва да се подобряваш и в тази връзка
Как ти помага и понякога дори може да се каже, дори пречи статистиката, тъй като вашия статистик на ЦСКА е първият статистик, смея да кажа, в България, който започна да се занимава с тази дейност, Боян Панталеев. Да. Значи аз смятам, че най-добрият ми елемент е атаката и най-много трябва да работя в момента, понеже аз имам желание да играя като посрещач, трябва да подобря посрещането много. Но може би също, разбира се, трябва да подобрявам във всеки елемент, както и в сервис, и в блокада, и в защита, но най-вече в посрещането. А кое посрещане смяташ, че ти е по-добро? С две ръце отгоре или с две ръце отдолу? За сега нас в ЦСКА ни учат главно да посрещаме отдолу, с пас отдолу. Но да, също смятам, че от спас отдолу съм по-добър, отколкото спас отгоре. И последният ми въпрос е за кой отбор искаш да играеш един ден? Има ли такъв? По принцип никога не съм на периоди, някой път искам да играя в този отбор, някой път в другия. Но разбира се да е някой отбор, който е световна класа, разбира се. Но може би бих искал да игра в Италия или примерно в Русия. Не ме привличат отборите от другите континенти. Благодаря ти и ти го пожелавам най-сърдечно да се случи един ден. Преди да завършим, искам да те помоля да се подпишеш на топката на Volleyball Explained. И отново да ти благодаря за това, че прие поканата да бъдеш наш гост. А ви, уважаеми зрители, благодаря ви, че отново ни гледахте. Надявам се, че ще го направите и следващия път. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. Не забравяйте да ни последвате в нашата страница във Facebook. Ако желаете да се включите в нашите волейболни дискусии в новосформираната ни група в Facebook със същото име Volleyball Explained, също може да го направите. Благодаря ви. Чао!